мнението на БСП е да се видят най-важните законопроекти и спрямо тях дали трябва или не трябва да излиза парламентът в почивка. За нас от ключово значение е първо райският газ да се приеме този закон за забрана за продажба на физически лица. При продажба заведения да се затварят заведенията. Не може да се тровят децата и ние да се правим на разсеяни, че нищо не се случва. Един от законопроектите. Вторият законопроект е свързано с ядрената енергетика. Има проблем с 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Заедно с това нещо има вече становища на специалисти, че би могло да се ползва оборудването от Белене. Няма защо отново да го бавим този въпрос. Трябва да се случи някакъв сериозен проблем ли с АЕЦ Козлодуй, че едва тогава парламента да вземе нужните решения и нужните мерки. Поставихме го преди няколко седмици. Въпросът като цяло за ядрената енергетика и господин Стойнев, и аз, и цялата парламентарна група сме го повдигали не един или два пъти. Тоест това е другата тема, която трябва да се говори. Законът за доброволчеството. Виждате какви пожари не сполетяха, още не са отминали. Този законопроект отлежава и никой не иска да го приеме. Тоест, виждането на БСП е следното. Да се видят най-важните законопроекти и спрямо тях трябва или не трябва да излиза парламента в почивка и ако трябва, от кога. Но категорично сме против това да бъде в началото на месец август. Най-важните ли законопроекти по приоритети? Защото няма най-важни и маловажни законопроекти. Колега, разбира се, че сте абсолютно прав. Затова посочихме няколко от тези законопроекта. Има и други. Например, за децата, които второ и трето дете, за подпомагане на родителите. Ако искате, мога да ги изредя за земеделците. Господин Иванов преди малко също говореше на председателски съвет. Пределно ясно е това нещо. Господин Пески преди малко каза, че има две парламентарни групи, които ако вземат мандата, се канят да бавят. Вие от тези групи, които искат да бавят мандата ли сте? Не, ние сме от тази група, която ако получи мандата, това е решение единствено и само на президентската институция, ще подходим държавнически. Говорили сме го не един път, не два пъти пред вас, че ще положим всички усилия в рамките на разумното. Да има тези приоритети за развитие на страната ни и ако се стигне до пресечна точка, да се предложи кабинет, който да бъде експертен кабинет, кабинет на националното спасение. Но нека първо президентът да реши на кого ще говори, че това е единствено и само негово право и едва тогава да обсъждаме тази тема. Мисля, че е излишно. Седмица, две, три. Зависи от това какви ще бъдат нагласите на парламентарните групи. Готови ли са на мъдрост, готови ли са на държавнически подход, има ли общи точки, които да ни обединяват по въпроси за развитие на страната ни, така че да вървим напред и нагоре. Това е виждането на БСП. Има такъв народ, казва, че вие на председателски съвет сте искали да работите целия месец август. Сега казвате нещо различно. Значи, от председателски съвет аз няма да изнеса кой какво е говорил. Мисля, че не е редно. Това, което казах, е едно към едно виждането на БСП. Ако е необходимо да се работи целият месец, да, ще се работи целият месец. Спрямо тези закони, за които ви говорих преди малко, и закони, които ще внесат и останалите парламентарни групи. В крайна сметка трябва да има някакво разбирателство и диалог между парламентарните групи в Народното събрание. Господин Гуцанов, искам да ви попитам. Знаете, че бяхме обещали съоръженията от Белене на Украина. Вече дадени ли са там? Може ли да се използва това, което предлагате за Козлодуй? Наистина тук ли са? В България ли са? Още какво се случва? В България са. Тук са. Специалистите са пуснали писма. Нека да не говорим по този начин за нещо, което е свързано с ядрената енергетика и безопасността. БСП искаме развитие на ядрената енергетика и безопасност. Благодаря.